България сутрин предстои среща с жена, постигнала успехи в спорта, макар и като скрита сила зад нашите златни момичета. Тя е човека, който направи фурор с новия ансамбъл по художествена гимнастика, наследил любимките на Ина Ананиева след отеглянето им през 2016 година. Весела Димитрова остави подредения си живот в Швейцария, за да се впусне в може би най-голямото си професионално предизвикателство да изведе българската художествена гимнастика на върха, там където беше в ерата на Нешка Робева. Един разказ за таланта на смелите в завърналите се с Петя Кертикова. Това е Весела Димитрова. Нито повече, нито по-малко. Убедена е, че на един треньор нещата му се получават, когато намери баланса. Стара се, съм нормална. Всъщност не се стара, може би съм нормална. Строга е, но знае, че така трябва. Държа на дисциплината. Във всяко едно отношение. От малка мечта е да е треньор и ето, че мечтата й се сбъдва. Аз започнах да тренирам гимнастика. Точно поради тази причина, за да мога да стана треньорка. Иска момичетата й, или както ги нарича, нейните дъщери, да бъдат сякаш от друга планета. Ние нямаме нещо, което да нямаме. Просто с много труд и работа, и амбиция, и хъс, няма как да не успеем. Тук е защото така и не свиква с живота в чужбина. Изпитвах огромна носталгия. Пусках си българска телевизия, слушах българско радио нон-стоп в колата. Докато живее в Швейцария в продължение на 7 години, си измисля всевъзможни ангажименти, за да се прибира у дома. Аз обичам България. На мен тук ми е много хубаво. Харесвам всичко в нашата страна. А домът ти е в залата. Буквално. И друго не и трябва. Бих искала да остана в България. За първи път влиза в залата, когато е на 6. Днес, 37 години по-късно, художествената гимнастика е повече от любов. Тя е храмът на душата й. Аз цял живот съм работила само това, нищо друго не съм правила. Весела описва швейцарския си период като позитивен за нея, и като човек, и като треньор. Това беше през 2009 година, когато получих предложение. Аз работих в България като треньорка, имах клуб по художествена гимнастика, лидер. Развиваше се доста добре и в един слънчев ден ми се обади госпожа Мария Гигова с предложение да отида да помогна на отбора на Швейцария, тъй като те много ценят там българските специалисти по художествена гимнастика. Така, под влиянието на своята треньорка Весела Димитрова, швейцарските гимнастички научават български език. В Швейцария са три официалните езици. Говорят немски, френски и италиански. И аз имах по две момичета от всяка част на Швейцария. Им беше много трудна комуникацията. Първо, моя английски не е на много високо ниво. Немски и френски въобще нямах никаква представа. И така започнах да водя тренировки, опитвах се на английски, не се получи и започнах на български. И така постепенно момичета научиха български език и дори до ден днешен ми пишат съобщения на български. Определя завръщането си като предизвикателство и като нещо, което е очаквала да и се случи. Много ми беше трудно, тъй като семейството ми е там, дъщеря ми е ученичка, тя вече завършва гимназия там и ми беше много трудно да остава. Но получих предложение от Ина Ананиева, която водеше подготовката на момичетата за Олимпиадата в Рио, да дойдат като нейен помощник, да подготвям бъдещите шампионки, тези момичета. Бяха току-що събрани и да й помагам. И аз винаги мечта ми е била да бъда треньор в България, защото няма нещо такова, което да ме кара по-щастливо от това да работя. Особено в България. В първи момент се съгласих, после дойдоха всички тези мисли как ще оставя дъщеря ми, аз ще бъда далеч от нея. Въобще начинът ми на живот изцяло трябва да се промени.
Аз не съм живяла доста години в България, всичко ми е непознато. Естествено, получих подкрепата на семейството си, че окей, щом това искаш да правиш, можеш да се върнеш. И го прави. Аз така и не свикнах да живея в чужбина. За мен аз изпитвах огромна носталгия, но в момента тук се чувствам щастлива. Доволна съм от избора, който направих. За нито за секунда не съм съжалявала, въпреки че доста пъти, когато ме така тренировките не вървят или нещо не мога да се справя, си казвам, ето, взимам си куфар и си отивам обратно, но обикновено не се случва. Аз съм такъв човек, който обича да си върши нещата до край и мисля, че с това, което съм се захванала, трябва да го довърша. И не само. Тук тя може да твори. Да, виж, тя го направи хубаво. Я си мога, я изхвърли. При нас нещата се получиха много естествено. Като големите момичета се готвиха за Олимпийските игри, ние се събрахме на лагер. Не съм си поставила за цели тогава да градя отбор или да правя нещо такова. Просто те са много готини момичета. И така се паснахме много добре като характери. А и са на възрастта на дъщеря ми. Тя често ревнува от тях, тъй като вече имам 10 деца на 18 годишна възраст. Всички карат шофьорски курсове, имат пъпки, са в пубертета, както и дъщеря ми. И така са ми много, много близки. А близостта върви ръка за ръка с дисциплината. Те знаят, че в 2:30 трябва да започнат да се загряват и много държа на точността и дисциплината във всичко. В начина им на работа, в възстановяването им, в подготовката, въобще отношението към работата, защото аз се опитвам да ги науча, че те са професионалисти, че това е тяхната работа за момента и те трябва да се вършат работата добре. Или така наречената златна среда в отношенията между треньора и отбора. Когато се налага да бъдем заедно, сме заедно, но гледам да не им навлизам много в личното пространство, защото все пак трябва да има някаква дистанция между треньор и състезател. Иначе те ми правят редовно така много приятни изненади. Последната беше за рождения ми ден, ми подариха среща с Енрике Иглесиас и билети за неговия концерт и бях много изненадана, тъй като аз съм фен. Весела е доволна, защото е намерила средния път, а успехите не закъсняват. На световното първенство в София ансамбълът спечели златен медал на 5 обръча. Момичетата имат и европейска титла на топки и въжета. Треньорката им обаче признава, че психиката на момичетата тепърва трябва да укрепва. За 2 минути и половина да покажеш максимума и нямаш право на грешка, нямаш 90 минути да биеш фаул, дуспа, да имаш право на поправка, няма такива неща. Това е психологическата подготовка е много важна. Първо, че работим всеки ден за това в залата. Работим също и с психолог. По време на състезание ни помага. И това е нещото, което смятам, че те трябва да подобрят за в бъдеще, защото показва, че технически са доста добре. Не доста добре. Те станаха световни шампионки на обръч тази година. Понякога очакванията на публиката тежат повече от всяка техническа грешка. Ми старая се да не мисля за това. Аз и момичета се опитвам да ги науча да не мислят за така някакви грандиозни планове, бъдеще и проекти. Просто да си вършат работата в залата, нещата се получат. Ина ме беше предупредила, че е много трудно да се треньор, особено на националния отбор по художествена гимнастика в България. Така не и вярвах. Мислех си, окей, ще си върша работата, няма нищо, кой знае какво специално, което трябва да направя. Но наистина хората в България очакват много от този спорт и от тези момичета. И доста трудно. Доста трудно, защото аз нося отговорност не само за момичетата и за едва ли не те са лицето на българския спорт. И ми е трудно. Но се справям. По ирония на съдбата, бившият треньор на ансамбъла Ина Ананиева и настоящият Весела Димитрова са тренирали заедно. Времената бяха такива, модата в гимнастиката беше, че момичетата, гимнастичките трябваше да са много слаби, много така финни. И естествено, и бяхме подложени на много сериозни диети, като всяко дете искахме да си похапнем нещо. Често ни затваряха така да не може да ядем и да пием вода. Не, че не си набавяхме отвсякъде. Имахме ятаци навсякъде. И имали сме такива ситуации, в които сме пили водичка тайно или сме си някой борец ни е купил пакет бисквити и лукум. Имахме такива истории. Кое е най-голямото прегрешение на спортиста Весела от към храна? Помните ли? Еми да, в почивния си ден да изям една тава баклава и после да скачам цяла нощ на въже, за да мога да ослабна, да влезна в нормата, в която трябва да бъда. Правихме такива екстремни неща. Или хапвахме и след това отивахме цяла нощ на дискотека, за да танцуваме.
да може да изгориме така. Ставаше ли? Да, получаваше се, на другия ден трудно ставахме за тренировка, но успявахме. Има ли го това, тази строгост, която при вас е, е имало, докато сте били спортисти? Не, те тренират по 6-7 часа на ден. Храната им е специално направена от диетолог, хранят се здравословно, могат да похапат всичко, но с тези интензивни тренировки те няма как да са пълни. Така че нямаме проблем с килограмите. Понякога ги се налага да ги претегля, но аз общо взето, като ги видя само на външен вид, знам коя, колко килограма, колко грама дори е надал. Ако някоя прибегне от тях до това, което вие сте правили като състезател, как бихте реагирали сега от страна на треньор? Със сигурност бих и влезла в положение. Няма начин. След като я съм минала по този път, може би е нормално. Без да навлиза в личното пространство на гимнастичките, Весела държи здраво юздите на отбора. Не са ограничени. Когато са почивка, събота излизат абсолютно нормални деца. Ходят на дискотека, на кино. Имат гаджета, така приятели. Познавате ли ги вие? Да, естествено. И имам дори, бях организирала и среща с тяхните приятели, за да имам естествено подкрепата им. Предупредих ги, че ще чуят доста лоши неща за мен, да не им вярват, защото те се оплакват естествено. Весела не спира да работи активно за развитието и надграждането на българската художествена гимнастика. В момента подготвя и нови съчетания за ансамбъла. Трябва да направим нови композиции, тъй като уредите се сменят. Сега са други, няма да са като миналата година. И аз искам всеки път да стават по-добри и по-добри нещата. И това така малко ме... Не бих казала, че поражда съмнение, а ми е малко в момента така... Тежко е, силно казвам. Предизвикателство. Да, да направя новите съчетания, са по-интересни от предходните, са по-различни. Искам да представя момичетата в различна светлина от тази, която са виждани до момента. Всички знаят какви бяха съчетанията ни миналата и по-миналата година. Сега избора на музика ми беше много труден, тъй като играхме на популярна музика, имахме силно съчетание и искам сега съчетанията са в по-различен стил. Също така и сега с отворената оценка, с която можеш да набираш максимално точки, колкото направиш. За нас е предизвикателство същевременно да имаме хореография и да имаме възможно най-сложните елементи за най-много точки, което е много сложно. Весела със сигурност остава при своето спортно семейство до Олимпийските игри в Токио през 2020 година. А след това ще мисли за бъдещето си. Летвата остава вдигната високо, останалото е къртовски труд и сюрреалистична фантазия.